тук, че подаваме ток. Сега, Любчо, сглобявай. Сега да ме. Сглобявай. Така. Я го виме. Добре. Добре. Да, една цигара буклук. Давай, готов си. Заповядай да седнеш, Кленди. Да не ме свърли в... Нема, бе, как ще ти свърли, бе? Немаме. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Какво бе, Кленди? Ама какво стана, бе? Публиката. Его, Кленди. Край с записа.